Сапунени мехури от Светослав Минков. Имаше едно малко момиченце с червена панделка на косата. То седеше в градината на тяхната къща и държеше в ръката си чашка с сапунена вода. Момиченцето потапяше в чашката тънка сламчица, надуваше я с устнички и през сламчицата излизаше по някой голям мехур, който светваше на слънцето с всички багри на небесната дъга и литваше във въздуха като вълшебно балонче. Всеки от тях мислеше, че е най-хубавият на света. «Добре, че се откъснах от тая проста сламка», рече първият, като почервеня от радост и се понесе над лехата с маргаритки. «Сега ще отида в царския палат и ще кацна върху короната на царя», каза вторият. «Аз напълно заслужавам това почетно място, защото по-прекрасна украса от мене няма». «Ех, че съм лек», въздъхна третият и стана изведнъж огнено жълт като голям портокал. «Я чакай да отлетя на небето, та да заблестия и аз като слънцето над широката земя». «Внимание!» извика четвъртият, като се обагри с теменужено сияние и хвръкна към клоните на старата липа. «Аз отивам в рая, за да ядосам ангелите с хубостта си. Аз ще се оженя за царската дъщеря», прошепна петият, който беше зелен и приличаше на диня. «Каня всички бръмбари и мравки на сватбата си. Аз пък ще отида в морето и ще стана цар на подводното царство», реши шестият, като се превърна на синьо кълбо и се загуби зад чимширеният храст. Тъй си мислеха всички сапунени мехури и в същия миг се пукаха, без да изпълнят желанията си и без да оставят никаква следа от себе си. А през тънката сламчица продължаваха да се раждат и да умират десетки нови мехури, също тъй горделиви и краткотрайни, като изчезналите си събратя. Докато най-сетне сламчицата се счупи, а малкото момиченце плисна сапунената вода на земята и започна да подскача на един крак.